Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. Радвам се, че днес отново сте с мен. Благодаря ви за това, че харесвате видеята на моя канал. Благодаря ви за това, че ги споделяте. Благодаря ви за това, че днес сте с мен. Днешното видео е посветено на въпросите, които ми изпратихте. Аз получих над 100 въпроса и този път не съм ги групирала, защото ми се иска да отделя време на всеки един от вас, който ми е задал въпрос. Понеже въпросите са посветени на различни неща, на починалите, на взаимоотношенията на хората, аз няма да давам по поредност различните области, от които вие се интересувате, а просто ще пристъпя към всеки от въпросите. Възможно ли е да има телепатична връзка с починал човек? Да. Възможно е да имаме телепатична връзка с наш починал близък, защото честотата и вибрацията на неговата душа и на нашата душа могат да бъдат еднакви. И обикновено много от вас споделиха, че са имали такава връзка. Първоначалната реакция на живия човек е страх. Страх, че си въобразява, или страх от неизвестното, защото това му се случва за първи път или по този начин. Не се страхувайте. Аз казах в едно от видеята, ние сме вече в новото време. Ние сме в ерата на Водолея. Отвъдното ще стане видимо за много от нас. Така че, когато получите подобно послание като телепатична връзка, не се съмнявайте, когато човекът, който вече е преминал в отвъдното, желая да ви каже някакви неща. Разбира се, тук не говорим за души, които са астрали, така наречените неприбрали се в отвъдното. Това е една съвсем друга тема. Ние в едно от видеята я обяснихме. Имайте предвид, че когато вашите починали близки искат да се свържат с вас, тяхната единствена цел е да ви успокоят. Така че, когато дойде подобно послание, го приемайте и не се страхувайте. Каква е санкцията за убийци, изнасилвачи, садисти и хора, които пакостят на другите хора? Няколко човека зададоха този въпрос във връзка с това, което се случва в днешно време. Този въпрос е много актуален. Ние срещаме много хора, които правят зло, които пакостят на другите хора и на нас ни се иска Божието възмездие да дойде по-бързо. За съжаление обаче, във връзка с тези санкции, не сме ние, които определяме на кого какво да му се случи като мярка или като санкция. Душите на тези хора, които са напакостили, когато се приберат в отвъдното, гледат филма на своята душа и, така да се каже, сами избират своето наказание. Душата им разбира, че е постъпила лошо и съответно в следващ живот, понякога той е даден много по-скоро, отколкото при другите души, те се връщат и заедно с човека, на когото са напакостили, с жертвата, де-факто в предишния живот, те са принудени да живеят заедно, за да могат по всякакъв начин да балансират взаимоотношенията и да изчистят своята лоша карма. Разбира се, има и души, които не се връщат в отвъдното, които бродят по земята и за тях се изпращат от отвъдното така наречените съгледвачи, които да ги прибират. Но това е друга по-дълга тема, на която по-нататък аз ще се спра. Защо хората преди смъртта си виждат своите починали близки? Те идват ли да ги посрещнат?
Да, аз имам много случаи във връзка с починали, които идват за да успокоят своите близки, болни от тежка болест или на прага, на смъртта, за да им кажат, че не е страшно и за да ги поведат, така да се каже, нагоре към отвъдното. Разговарях с много хора, които са преживяли подобни неща със свои близки. И те разказват същото. Аз също имам няколко подобни случаи, на които станах свидетел с мои близки. Починалият човек бе дошъл и онзи, който се готвеше да тръгне към отвъдното, т.е. на прага на смъртта, започна изведнъж да не чува и да не вижда и погледът му бе устремен право нагоре, все едно към тавана, и с ръка сочеше нещо. Това бе знак, че другия свят за него се бе отворил и всъщност той бе видял своите починали близки. Имам и личен случай, когато татко почина, понеже почина внезапно, бяха дошли всички наши починали близки. И те стояха като едно мълчаливо мнозинство, но той не бе осъзнал, че бе починал. Душата му се страхуваше, не знаеше къде се намира, обикаляше около мъртвото тяло и едва когато се осъзна, видя всички наши починали близки, които са дошли, за да го съпроводят по пътя му към отвъдното. Така че във всички случаи хората, които са на прага на смъртта, виждат своите починали близки, понякога те общуват с тях, понякога има състояние на кома. Имала съм няколко такива случая, които съм разгледала. Самите готвещи се да заминат в отвъдното, изпадат в кома, за да се срещат със своите близки и по този начин да получат успокоение. След което те се връщат отново в сегашния си живот, за да могат да стигнат до края, т.е. за да могат да стигнат до смъртта. Защо някои хора си тръгват от живота преди да им е изтекло времето? Един много хубав въпрос. В нашия живот, тук на земята, ние имаме план. Душата ни слиза от отвъдното с конкретния план, знае къде ще се роди, в кое семейство, какво ще преживее, кога ще си тръгне. Понякога обаче в този план са заложени няколко отрязъка, когато душата може да си тръгне към отвъдното. Тоест, смъртта ѝ е белязана чрез тези отрязъци. И понякога тези отрязъци са в различни периоди от живота. Да речем, в ранна възраст или в детска възраст, в зряла възраст или съвсем вече на края на човешкия и живот. Бабите имат едно много интересно определение за човешкия живот. Те казват, че човешкия живот е като една свещичка. И една свещичка може да изгори до края, друга може само да бъде запалена и да изгасне, трета може да догори до средата и да изгасне. Тоест, нашия човешки живот тук на земята не е определен, да речем, да бъде непременно 70, 80, 90 или 100 години. Той може да бъде много кратък. Това го виждаме по близки, приятели, познати, които си тръгват без време. Това го виждаме и в ситуацията, която е в момента, с много болни и много починали от вируса, който върлува. Как да вляза в съня на някого, за да го намеря и да го накарам да ми покаже чувствата си? Един много интересен въпрос. Сега, ние нямаме право да манипулираме хората, да манипулираме другите души,
В нашия живот е заложен план, кого да срещнем, по кой начин, как да извървим пътя си с него, как да се разделим с него или да приключим взаимоотношенията си с него. Всичките тези неща са ни заложени. Когато става обаче въпрос за кармични връзки, по-нататък ще направя специално видео за кармичните връзки, ние непременно срещаме някого. И дали ще го срещнем в ранна или в зряла възраст или на края на живота си, тази среща се осъществява действително. Но ние нямаме право по никакъв начин, чрез никакви средства да манипулираме другия човек, да манипулираме другата душа. Казано с други думи, не е препоръчително да се правят техники и практики, чрез които да влизаме в съня на някого или в живота на някого. Това са така наречените магични ритуали, те не са препоръчителни, защото по този начин ние спъваме човека, ние нарушаваме неговия път тук на земята и по тази причина ние също ще понесем някаква санкция. Разбира се, тя няма да бъде толкова тежка, но във всички случаи това ще ни се отрази не само в отвъдното, като се приберем, а и в настоящия ни земен живот. Дали душите на убитите хора се връщат на по-долно ниво, след като не са успели да извървят пътя си? Когато една душа е пострадала тук на земята, когато нейният път е нарушен и тя се е прибрала по-рано в отвъдното, за нея няма санкция. За нея веднага се търси ново тяло, нова възможност, за да може тя отново да слезе в земен живот, да речем на земята, и за да може да извърви пътя си. Сега това не става толкова бързо, колкото ние си го мислим. Например, между 3 и 5 години трае горе-долу един такъв период, земни години говорим, в който на душата да й бъде намерено подходящо тяло, за да може тя да извърви пътя, който й е заложен. Така че душите, които по насилствен начин са се върнали в отвъдното, при нещастни случаи, или ако са ги убили, или ако са направили нещо, има много магични ритуали, които се правят за смърт. Това е нещо много лошо, но доста хора се занимават с тези неща. Не бива да се правят подобни неща. Онзи, който ги поръчва и онзи, който ги прави, понася голяма санкция горе в отвъдното. Понякога санкцията идва още преди душата му да се е прибрала в отвъдното. В някои от следващите видеа ще разкажа за подобни случаи. Но във всички случаи душите, които са пострадали, не отиват на по-долно ниво, а те остават на същото ниво, докато за тях бъде намерено ново тяло и бъде планиран нов земен живот. Разбира се, и на други планети, не само на Земята. Ние се прераждаме и на много други планети, но нямаме спомен за това. Така, следващия въпрос. Могат ли нашите починали близки да ни закрилят и да се намесват в съдбата ни? Категорично да. Нашите починали близки бдят за нас, когато се приберат в отвъдното, независимо какъв е бил техният човешки живот, независимо на кое ниво са. Има между нас една особена връзка, нали? И тази връзка, визирам земното семейство, остава за много години, докато ние сме тук, нали, в нашия човешки живот на Земята. Така че те могат да ни предупреждават, можем да чуем глас, говорим не глас, нали, който да чуят всички хора, а който да звучи, нали, в нашите уши. Можем да ги видим с съзнанието си. Съзнанието говорим тук, нали, с мозъка си в главата, все едно. Може да ни се нареди мисъл в главата, изпратена от тях. Различни са начините, по които нашите починали близки могат да се свържат с нас. Понякога те могат да дойдат в съня ни, нещо да ни кажат или да ни предупредят.
аз имах няколко такива случая, при които една починала баба дойде, за да предупреди внучките си за катастрофа, но те не я разпознаха. Те казаха, че не познават, нали, тази починала жена, която бе дошла на среща с тях, без да бъде викана, разбира се. Починалите идват, когато някои техни близки се срещат с мен, без никой да ги вика. И тогава бабата дойде, но двете й внучки не я познаха. И се оказа, че като са тръгнали, след това са катастрофирали. Тоест, понякога нашите починали близки искат да ни дадат знак, искат по някакъв начин да ни спасят от онова, което следва, но ние не винаги сме готови да видим тези знаци или да чуем този глас. Така че, действително е възможно наши починали близки да се опитват да ни помагат, да се намесват в съдбата ни за добро. За добро. Защото ние имаме дадени неща, през които да минем. И никой, освен Бог, не може да премахне тези дадени неща. Но да речем за някакви дребни неща, да бъдем по-внимателни, да бъдем предупредени. Да, нашите починали близки искат да ни помогнат. Защо в смъртта няма ред и умират много млади хора? Един много тежък въпрос. Последните 2 години починаха страшно много хора от COVID. И това е по-скоро заложено по този начин. COVID е вид бедствие, така както са различните природни бедствия, например наводнения, земетресения или, да речем, предизвиканите от хората войни или различни военни действия или, да речем, различни ядрени взривове. Тоест, в определен период от време в нашия човешки живот е заложено понякога много хора да си тръгнат заедно. Периода в момента на последните 2 години е такъв. И по тази причина много млади хора си тръгват. Но, когато млади хора си тръгват от живота, в случаите, които аз съм разглеждала, на тях така им е заложено. Заложен им е кратък живот, просто да дойдат, да прекарат известно време с земното си семейство и след това да си тръгнат. Тоест да оставят някаква светла диря на обич, на привързаност, на любов за хората от земното си семейство и да си тръгнат. Значи в случая ние не говорим за лекарски грешки. Срещала съм случаи, при които много хора са си тръгнали поради лекарска грешка, но тогава вече други сили се намесват, за да стане тази лекарска грешка. Това е свързано с вечната борба между доброто и злото, за съжаление. Доброто и злото е навсякъде. То не е само тук на земята. То е извън земята. В цялата Вселена всъщност има една непрекъсната борба между добрите и лошите сили. И чрез нашите действия и постъпки, чрез нашата мисъл, ние се опитваме винаги да бъдем на страната на доброто. Защо нещо непрекъснато ни кара да ходим на гроба на нашия починал близък? Няколко човека зададоха този въпрос във връзка с скоро починали техни близки. Сега, не може еднозначно да се отговори на този въпрос, но аз искам да направя едно кратичко обяснение. Понякога душите на нашите починали близки са на по-ниско ниво. И всъщност те не могат да се отделят от човешкото си тяло. Те не могат да тръгнат към отвъдното. Ние знаем, че душата броди 40 дни след смъртта си, за да се сбогува с близките си, за да се сбогува с местата, където е живяла.
за да може като за последно да види всичко онова или всички онези, които е обичала. Но понякога душата е толкова свързана с човешкото си тяло, че не може да се раздели с него. И тя стои там 40 дни около гроба, където е погребано тялото. И много хора виждат тази душа понякога през нощта, в определени дни тази душа може да бъде видяна. Много хора, които са с по-изострени сетива, могат да я видят и през деня. Много хора могат да я видят дошла вкъщи, нали? Защото тази душа е толкова свързана с земния си живот, че не може по никакъв начин да се отдели от него и от семейството, в което до последно е живяла. Какво можем да направим, когато имаме такъв повик? Да отидем на гроба. Да, можем да отидем, да тръгнем, да занесем някакви неща, да поговорим, образно казано, или мислено, или на глас, така както отвътре ни идва, за да можем да удовлетворим тази нужда на душата на нашия починал близък. Какво можете да ни кажете за хората с деменция? Какво се случва с техните души? Един много интересен въпрос. Хората с деменция са пътници. Тоест, когато на един човек му бъде поставена диагноза деменция, това означава, че този човек започва да се готви за преминаване в отвъдното. Но това преминаване не става толкова бързо и лесно, както би се искало на душата, защото душата излиза известно време от тялото и тогава все едно ние не виждаме човека, когото познаваме. През това време душата броди, душата се свързва, образно казано, с отвъдното или отива до там, за да може да се подготви за следващия етап, който и предстои. Във всички случаи, хората с деменция са изпаднали в тази деменция, понеже имат много важна, да я нарека така, психологическа причина. Техният път на земята или техният живот е бил много тежък и по тази причина те просто искат да избягат от него. И по всяка вероятност това бродене е свързано с изчакване на точния момент, в който тяхната душа да се прибере отново в отвъдното. Понякога страданието на хората с деменция, говорим за тежката деменция, продължава години наред. Но това е свързано с плана на душата и кога точно са дадени тези времеви отрязъци, в които душата може да се прибере в отвъдното. Аз казах в един от предните въпроси, че всеки от нас има по няколко времеви отрязъка и ако човешкият му живот е станал доста тежък, понякога има хора, които боледуват от различни заболявания и не могат да се справят физически и психически с страданието и с онова, което като физическа тегоба изпитват, те искат да си тръгнат по-рано от човешкия си живот. Но във всички случаи хората с деменция са пътници и по тази причина трябва да се отнасяме към тях с разбиране. Трябва да не им се ядосваме, защото не е лесно подобен избор да бъде направен. Един човек или душата му, дошла тук в това човешко тяло на земята, да иска да се прибере по-рано от определеното му време, оказано в неговия план на душата. Защо хора, които са добри, умират по мъчителен начин? Няколко човека зададоха този въпрос. Аз казах и в един от предните отговори. Ние сме тук на земята. Ние сме в един свят, в който цари добро и зло.
Доброто и злото са в една непрекъсната борба помежду си. И ние сме участници в тази борба. На едната или на другата страна. Разбира се, ние като души сме съвършени. Ние сме дошли, за да бъдем на страната на доброто. Но понякога нещо в човешкия ни живот се обърква и ние заставаме на страната на злото. Или сме подведени да застанем на страната на злото. В нашия живот обаче винаги има периоди, в които доброто да възтържествува, и винаги имаме периоди, в които злото да ни нападне, образно казано, да не се случват лоши неща. И това е свързано с нашия план на душата. Астролозите, например, гледат астрологичната карта и казват да се внимава в този период. Аз също, поглеждайки по енергийния код на човека, дата, месец и година на раждане, веднага мога да кажа кои са тежките периоди и кога човек да внимава. И понякога добрите хора в края на живота си, като мое наблюдение, нали, това съм го видяла, могат да си тръгнат при тежки обстоятелства. Да страдат, да умират по мъчителен начин, нали, появявайки се при тях някакви нелечими заболявания или тежки заболявания, да катастрофират, да бъдат убити и всякакви, нали, такива тежки неща, или да бъдат низвергнати от семейството, в което са живяли. Но всичкото това е свързано с периода и начина, по който им е заложено. Тоест, много рядко съм наблюдавала някой съзнателно да направи зло на някого, говорим на всички добри хора, и те, нали, да си тръгнат по мъчителен начин. Всичко онова, което се случва, е свързано с плана на нашата душа. Ако в нашия план е заложено в този и този период ние да понесем санкции, или ние да имаме тежка смърт, или ние да умрем мъчително, или да агонизираме в продължение, нали, на месеци наред, всичкото това го има в нашия план и всичкото това никой не го е избрал за нас. Нашата душа, преди да тръгне от отвъдното, е сключила този договор с Бог, образно казано. Тя е приела този план за нея тук на земята и тя го изпълнява в човешкия си живот. Така, следващия въпрос. Как да помогнем на убити, удавени или починали при нещастен случай малки деца, чието души бродят по земята и не могат да се приберат в отвъдното? Един много хубав въпрос. Когато става дума за малки деца, става дума за души, които са още в началото на развитието си. Тоест, те са приковани към човешкото си тяло, към телцето на това дете, и когато, да речем, има удавяния, когато има нещастни случаи, катастрофи или убийства, тези деца трябва някой от отвъдното да слезе и да ги намери. Нали, аз казах в един от предните отговори, че има съгледвачи, които се грижат за това, но понякога те не могат да бъдат намерени. Или трагедията, в която те са починали, някак си се е врязала в съзнанието им и душата стои там и не може да си тръгне от това място, където е намерила смъртта си. Препоръчително е, според моя информационен канал, когато става дума за малки деца, тъй като те се страхуват, те не могат сами да тръгнат към отвъдното, ако никой не дойде. Те имат нужда от другарче. Вземете и купете една кукла, да речем, или някаква играчка, към която детето е било привързано, или нещо, което би му подкрепило душата. Говорим за чисто такива материални неща. Или я сложете на гроба, или я наречете, или, да речем, има хора, които са споделяли, че виждат такива починали деца. Вземете такава кукла или
ушиите от парчета, има такива, нали, парцалени кукли, които се продават или които сами можем да направим. Направете една такава кукла. Сложете я, нали, там, където виждате душата на починалото детенце, за да може то да я получи, образно казано, по енергийния начин, да може да се успокои, че не е само, да я вземе със себе си, образно казано, и да тръгне към отвъдното. Защото понякога детето се усеща само, тъй като е в такава, нали, много незряла възраст, така да го кажа, и то има нужда да види познати неща, познати, известни неща. Тоест, то не винаги е готово да тръгне с онези души, които са слезли от отвъдното, за да го заведат там. Дали ние сами предизвикваме черните серии в нашия живот? Не, не. Категорично ние не можем да предизвикаме нищо в нашия живот, което да ни причини черна серия. Когато говорих за тези периоди, за черните серии, в едно от видеята аз ви казах, че в нашия живот ние имаме периоди. И тези периоди са свързани с добри неща, които да ни се случат, или с невървежи, т.е. с препъни камъни, които ние трябва да преодолеем. Но ние не можем винаги да преодолеем тези препъни камъни. И тогава ние си казваме, ето, на нас ни се случи и това, и това, и това. Ето, на нас някой нещо ни направи. Ето, направиха ни магия. Ето, някой ни погледна лошо. Ето, срещнах еди кого си, нали, там, сутринта на излизане към работа и целият ден не ми върви. Това са лично наши внушения. Това не е свързано с черните серии, нали, в кавички казано, в нашия живот. Черните серии, това са тежките периоди в нашия живот. Аз до сега не съм срещнала човек, който да има само добри периоди в живота си. Повечето хора имат по 5-6, да не кажа 10 пъти в живота си такива тежки периоди и понякога те продължават много дълго време. Какво имам предвид? 2-3-5 години. Понякога съм срещала семейства, в които така наречените черни серии или тежките периоди да съвпадат. Например, при майката, при бащата, при децата, при бабата, при дядото. Т.е. при цялото семейство нещо се случва. И всъщност хората започват да си мислят, някой нещо ни направи, ние имаме магия. Не, просто тежките периоди в живота на цялото семейство в този период са съвпаднали. Така че това е причината за тези, така да ги нарека, нали, черни серии или тежки периоди. Така, следващ въпрос. Дали нарушаваме покоя на нашите починали близки, като мислим постоянно за тях? Сега, зависи какви са нашите мисли. Ако ние мислим лоши неща за някой, който е преминал в отвъдното, към него тръгва една много тежка отрицателна енергия и моя съвет е да не правите подобни неща, независимо колко ви е наранил човека, който е тръгнал към отвъдното. Защото душата му, както и да е постъпил той, нали, в човешкия си живот, има нужда действително да се успокои. Когато обаче ние изпитваме любов, изпитваме обич, изпитваме привързаност, изпитваме благодарност, ние мислим за този човек с добро. И тогава енергията, която ние изпращаме, е положителна и подкрепя душата му. Но ако ни е мъчно, нали, непрекъснато мислим за този човек, е по-добре, аз винаги в някои от видеята казах, да не плачем, да не тъгуваме толкова. Знам, че е невъзможно, знам какво ще ми кажете, но ние спъваме душата по някакъв начин. И когато ние плачем, душата непрекъснато идва при нас. Тича, буквално, нали, за да види защо ние се безпокоим, какво ни се е случило, т.е. тя забравя себе си. Така че, моя съвет, ако ми позволите да дам такъв, е да мислим с любов
за нашите починали близки и да им пожелаваме пътят на душата им там в отвъдното да бъде по-лек, докато те стигнат на нивото, което в момента е определено за тях. Защо, когато срещаме определени хора, усещаме мирис на смърт около тях? Един много интересен въпрос. Ние сме в ерата на Водолея. Хората стават все по-сензитивни. Хората виждат, хората чуват, хората усещат другия свят, т.е. отвъдното. Усещат преминаването на нашите души, нали, в отвъдното. И аз съм срещала много жени, повече жени, които споделят, че когато видят определен човек, който ще умира, им мирише на тамян, или им мирише на разложена плът, или им мирише на пръс. Най-различни са техните определения. Напълно е възможно тези хора, които усещат подобен мирис, да имат някакви сетива, които в момента са се изострили. Така че е възможно това да се случи. Така, следващите два въпроса са свързани помежду си. Аз сега ще ви ги прочета и ще отговоря заедно. Как да помогнем на неприбрала се в отвъдното душа да се прибере? Е единият въпрос. Другият е какво да направим, ако в дома си имаме душа на починал човек? Как да й помогнем? Ние говорихме за това, че може веднага, ако душата я познаваме, да й се прочете в която и да е църква 40-на литургия, т.е. да се поръча подобна литургия, която 40 пъти да бъде прочетена в църквата и по този начин на душата ще се помогне. Понякога обаче в дома си хората виждат духове, така те се изразяват. Това са неприбрали се в отвъдното души, които може би са живяли в дома, който обитават, нали, в момента, до последно говорим, са живяли, или по някакъв начин са дошли. Сега съвсем накратичко аз искам да споделя един случай с моя близка. Тя живее в чужбина, купи си къща и къщата беше близо до гробищата на градчето, където тя живееше. И тя сподели, че цялото й семейство виждат някакъв дух, т.е. душа на починал човек, който се разхожда, не им прави нищо, но ги плаши. И попита какво може да направи, за да могат да помогнат на тази заблудена душа, не прибрала се в отвъдното. И от информационния канал дадоха бърза схема, по която да се помогне на душата да се прибере в отвъдното. Трябваше цялата къща в определен ден да бъде затворена, врати и прозорци, понеже душата се разхождаше във всичките стаи, не можеше да се локализира в коя стая това да се случи, но вратите, вътрешните врати на всички стаи трябваше да бъдат отворени, по ъглите на всички стаи, включително на антрето, навсякъде, нали, където имаше ъгъл в къщата, трябваше да бъдат заложени панички с пясък и в тях по една свещ от църква. Разбира се, ако свещите, които трябва да се заложат, са прекалено големи, могат да бъдат отрязани на две, но всички свещи на всички места трябва да бъдат еднакви. Когато има ъгли, да речем, има гардероби, нали, в ъгъла, или има някакви шкафове, или пред самия гардероб или шкаф, или ако е нисък над него, но да бъде, нали, точно по ъгъла. И всъщност, когато това беше направено, то отне горе-долу, да не кажа цял ден, едно 5-6 часа. Всички врати и прозорци, които бяха затворени, аз предупредих моята близка да не се страхува. И
независимо какво се случва, като запали свещите, да мине във всяка стая и да каже по 3 пъти: Боже, помогни на тази заблудена душа да намери пътя към отвъдното. И когато всичкото това тя го направи, ние разговаряхме, за да ми разкаже какво се е случило по време на този, така да го нарека, сеанс за помощ на душата. И тя разказа следното, че от време на време е започнала да чува шумове. Когато вече свещите са догоряли до средата, е започнала да чува все едно някой тропа на вратата, натиск, нали, все едно някой иска да влезе, но вратата й е била заключена и всъщност като полъх се е усещало през цялото време. И накрая, когато тази процедура вече бе завършена, няколко часа след като свещите бяха изгоряли, тя ги събра, за да ги изхвърли в течаща вода, остатъка всъщност от тях, нали, в пясъка. И след няколко часа, да речем 2-3 часа след като бе направила този сеанс за помощ на душата, тя отвори врати и прозорци, за да се проветри пространството, за да влезе нова енергия. След което на всичките места, където стояха тези свещи, върху хартия, независимо дали е върху парче вестник или върху обикновена хартия, тя сложи по една супена лъжица сол. И тази сол стоя до другия ден, до сутринта, за да може каквато и негативна енергия, която е останало, нали, да има в съответната стая или да речем в антрето, или в банята, в кухнята, нали, говорим, че това бе направено по всички стаи, тя да бъде изтеглена от солта. На другата сутрин тази сол беше прибрана в един найлонов плик, значи на другата сутрин с ръкавици, тя прибра всичките тези късчета хартия с солта в един найлонов плик и ги изхвърли. И отново проветри дома си. И накрая може да се каже, че душата бе намерила пътя към отвъдното и моята близка се усещаше много по-добре в новия си дом. Тя направи още едно нещо, което препоръчаха от информационния канал. На входната врата тя залепи Псалм 91. Това е библейския псалм, който учителя Петър Дънов също казваше, че е добре да имаме в къщи, защото той е псалм, който ни пази енергийно и не допуска никакви лоши сили да се настанят близо около нас или в дома ни. Така че, ако имате подобен проблем в къщи, можете спокойно да направите този, да го нарека в кавички, ритуал, тази помощ за останалата в дома душа или за заблудената. Особено това се отнася за хора, чието домове са близо до гробищата. По гробищата има много такива заблудени души, не прибрали се в отвъдното и понякога те отиват в най-близката къща до гробищата, за да могат да получат помощ. Те не могат да говорят с вас, те не могат да ви кажат, но повечето хора се сещат, че трябва да помогнат и че задължително трябва да го направят, ако искат да си подсигурят собственото спокойствие в дома си. Така че този в кавички ритуал можете да го правите всеки път, ако забележите нещо нередно в къщи, че някой ви е посетил и този някой е останал в дома ви. Така, следващият въпрос. Защо починалите идват да ни виждат, независимо къде се намираме, в България или в чужбина? Каква е причината? Един много интересен въпрос. Поне 10 човека го зададоха във връзка с техни починали близки.
като споделиха, че техните починали близки са ги намерили в чужбина, т.е. те са дошли при тях и попитаха каква е причината. Това се случва, защото нашите починали близки се безпокоят за нас. Те искат ние да сме добре. Те искат ние да сме щастливи в нашия земен живот в този момент. Те искат за последно да ни видят. Или искат да се сбогуват с нас. Или изпитват нужда непрекъснато да ни виждат. Това обаче не може да се случва непрекъснато. Тоест, връзката понякога става чисто телепатична, това за което говорихме, с съзнанието си, тук вътре в главата си, можем да ги виждаме, можем да чуваме глас, като в ушите си, или да речем, можем все едно да приемаме телепатично, като все едно написано от тях, или казано нещо, но да идва все едно е написано, така да го виждаме с съзнанието си. Каква е причината обаче? Понякога ние изпитваме вина към нашите починали близки, особено когато хората живеят в чужбина, защо не можахме да разберем, защо не можахме да помогнем, какво можехме да направим. Всъщност, чувството за вина, това, че мислим непрекъснато, ето ние не можахме да помогнем, ето ние не можахме да направим точните неща в този момент. Това чувство за вина може да вика непрекъснато към нас, нашите починали близки. Не изпитвайте вина. В нашия човешки живот ние не можем да бъдем перфектни. Ние сме дошли, за да се стремим да постъпим правилно, за да се стремим да не правим грешки. Но ние правим грешки и чрез грешките, които сме направили, ние се учим и така вървим напред. Така че не си вменявайте чувство на вина, защото по този начин вие непрекъснато викате онези, за които се усещате виновни, когато те са преминали в отвъдното. Понякога можем да изпитваме болка. Това, което казах, мъка, тъга, да сме в депресивни състояния, че ето, човекът, който е от нашето семейство, вече го няма. И по този начин, аз вече обясних в едно от предните видеа, ние спъваме душата му. Душата му не може да върви по нейния си път. Така че във всички случаи не правете подобни неща. Опитвайте се да се успокоявате. Пак казвам, ние сме в ерата на Водолея. Отвъдното започва да става видимо. Много от вас споделят, че вече усещат починалите си близки, когато те са при тях, когато идват, да речем, на празници или на годишнини. Много от вас споделиха, че ги виждат или че ги чуват. Така че отвъдното вече става видимо. Ние живеем в такива времена и не трябва да тъгуваме за нашите починали близки, защото след нашия човешки живот, тук на земята, един ден, когато той свърши, ние ще се приберем в отвъдното. И ние ще видим всички от нашето рождено или земно семейство тук, с което сме били. Защо се получава борба между различните религии? Каква е причината? Един много тежък въпрос. Аз няма да ви говоря за религии. Искам да кажа само следното. Бог е един. Независимо по кой начин ние му се молим. Дали му се кланяме, или се молим, или правим кръст, или по всякакъв друг начин. Бог не е в църквите. Бог е вътре във всеки един от нас. В нашата душа има част от Бога. Затова ние казваме, че ние идваме тук на земята и носим вътре в себе си Божията искра. Всичко онова, което се прави изкуствено, като разделение между религиите, не трябва да го приемаме, защото Бог действително е един и независимо по кой начин му се молим, независимо на кой език му се молим и какви точно действия правим, Той ни чува. Просто
Някога, когато са създадени всичките религии, са създадени и тези атрибути. Например, мюсюлманите да се молят по един начин, християните по друг начин, католиците по трети начин. В Израел, евреите да се молят по четвърти начин. Няма лошо в това всеки от нас да се моли по неговия си начин. Бог чува и Бог вижда, но Бог е един за всички нас. И това не бива да ни разделя. Нашите религии, независимо към коя от тях ние принадлежим, не бива да ни разделят, защото Бог действително е един. И ние сме част от Него и Той е част от нас. Така, следващ въпрос. Кога осъзнаваме, че болестта е сигнал за промяна? Няколко човека зададоха този въпрос. Сега, за болестта или за болестите ние можем много да говорим, но болестта, когато ни споходи, когато се разболеем, винаги е знак, че нещо с нас не е наред. Или с нашия път, или с нашите стремежи, или с целите, които сме си поставили, или сме тръгнали по някакъв грешен път. И всъщност болестта винаги е знак, че ние трябва да спрем, защото точно това ни се случва. Болестта ни поставя пред свършен факт. Ние можем да лежим, да не можем да се движим, или някакъв страх да ни е обладал, да речем, да не можем да продължим по пътя си напред, да имаме нужда от пауза, от почивка, за да размишляваме, или трябва просто да спрем физически, психически, даже умът ни да спре, за да можем да помислим какво в момента ни се случва и защо ни се случва. И когато това просветление от нашето вътрешно осъзнаване дойде, тогава болестта бавно и полека започва да се стопява и тя изчезва. Тоест, болестта винаги е свързана с някакво осъзнаване. Болестта е знак да спрем, да премислим докъде стигнахме, какво не се случва в нашия живот и какво трябва да променим. Включително по физическия, по психологическия начин, по емоционалния такъв, защото понякога болестите, те са болести на душата ни. Душата ни боледува. И всъщност, понеже душата ни боли и боледува, това се продуцира върху нашето човешко тяло, което ние в този момент, в настоящия си земен живот сме заели. Ние говорихме за болестите, така че няма да отделям повече време на този въпрос. Но винаги, когато се разболяваме, това е знак, че нещо в онова, което правим, е погрешно и че ние нещо трябва да променим. Дали около себе си или вътре в себе си, няма значение. Нещо трябва да се промени. Болестта е знак за промяна в нашия живот и в нашето съзнание. Нещо не правим както трябва. Така, защо хората, които обичаме като партньори, си тръгват от живота точно когато сме най-щастливи с тях? Каква е причината? Един много тъжен въпрос, много хора го зададоха във връзка с загуба на партньора до себе си. Сега, не може да се отговори еднозначно на този въпрос. Това не важи, отговора, който ще дам, не важи за всички хора, които са си тръгнали от този живот, когато е било всичко най-прекрасно в взаимоотношенията ни. Но принципа, според космическите закони, е следния. Ние идваме за да пребиваваме в човешкото си тяло, за да имаме земно семейство, за да създадем определени ценности в това семейство, за да бъдем с хората, които обичаме, като партньори и да изживеем прекрасни моменти с тях по всички възможни начини. И понякога ние идваме
за да пребиваваме кратко време с този партньор. Т.е. да живеем година, 2-3 с него и да си тръгнем от живота. Но тези година, 2-3 да са били най-щастливите от живота ни и от живота на този човек. Така че смисълът на това човек да си тръгне или душата му да си тръгне, когато е преживяла най-щастливите моменти с някого, се състои точно в това. Няма значение колко сме живяли с някого. Важно е колко пълноценно и щастливо сме живяли с него. Така че земните години не са определящи за това, доколко ние сме били щастливи или доколко сме били нещастни. Понякога една година щастие на някого е достатъчна, за да може той да си тръгне от живота и да каже: да, аз бях щастлив с този партньор. Нали, аз срещнах чистата обич, аз дадох всичко от себе си и получих всичко от моя партньор. По тази причина не бива, пак казвам, да измерваме дали сме живяли дълго или сме живяли кратко с някого. Важното е да сме се усещали споделени. Това е най-важното. Душите ни да са били споделени. Така, следващият въпрос. Защо душата, влизайки в поредното прераждане, не помни своите грешки и ги прави отново и отново? Какъв е смисълът на това повтаряне? Обещавам, че ще направя по този въпрос отделно видео, защото това е един от най-важните въпроси за нас хората тук в сегашното ни прераждане. Но, казано кратичко, паметта на душата, нея я има. Тя се включва обаче в определени моменти. Ако ние сме научили добре урока от предишния си живот, паметта на душата ни дава сигнал и ние постъпваме по различен начин, не по общоприятие. Често пъти обаче паметта на нашата душа не се включва и ние правим едни и същи грешки. Защо не се включва? Това е основният въпрос. Защото ние не сме осъзнати. Паметта на душата ни се включва единствено и само ако ние сме на определено духовно ниво в този си земен живот. Което означава, че ние, ако не сме на някакво определено духовно ниво, не сме осъзнати, ще продължим да правим години наред едни и същи грешки. Ще мине човешкия ни живот, ще се приберем в отвъдното и ще установим, че всъщност в този живот ние не сме постигнали нищо. И по тази причина нас ни връщат едно ниво по-надолу, например. Нали? Можем и да не бъдем върнати, можем да останем на същото ниво, което означава, че не сме напреднали. Обещавам, че ще направя отделно видео по този въпрос. Така, следващия въпрос. Защо душата на нашия починал близък остава в дома ни, а не иска да се прибере в отвъдното? Има много случаи по този въпрос. Искам да ви разкажа кратичко само един от тези случаи. Моя позната, значи говорим преди около 25, да не кажа 30 години, имаше баща, който почина и майка й беше свързана много с баща й. Те живееха в провинцията и тя сподели, че майка й започва да се държи странно и установихме по-късно, когато така разговаряхме с нея, че баща й, т.е. душата на баща й е останала в къщи. И майката ни разказа, че мъжът й, т.е. починалия й мъж, нали, обитава стаята й, обитава къщата й, че спи с нея в едно легло и че тя е много щастлива от неговото присъствие. Сега говорим, че тази душа, която е останала, нали, не се е прибрала в отвъдното и тя е останала по желание на съпругата си в дома си. Но, когато аз разговарях с майката на моята позната и казах, че тя трябва
да помогне на душата на съпруга си да премине в отвъдното. Тя нямаше желание това да го направи и трябваше няколко пъти да разговаряме, като и обяснявахме, че за нея не е добре тази енергия, защото преминалата, нали, след смъртта душа, която, нали, трябва да тръгне към отвъдното, има друга енергия, която натоварва нас живите, която тегли от нашата енергия. Ние можем да се разболеем, можем да развием психични проблеми и всякакви такива, нали, физически тегоби. И когато накрая така ние убедихме, може би не е точната дума, но накарахме жената да помисли дали действително не е добре да направи някакъв ритуал, за да помогне на душата да се прибере в отвъдното. И тя беше опитала да направи този ритуал. Се обади моята позната по телефона и каза, че са се случили някакви много тежки неща и те не могат да направят този ритуал до края. И какво всъщност се беше случило? Душата на починалия съпруг се бе опитала да удуши буквално или да задуши съпругата си, за да си тръгне и тя заедно с него. Защо разказвам този случай? Много ви моля, по чисто човешкия начин аз разбирам, че вие тъгувате за вашите починали партньори, че вие искате те да останат с вас. Но според космическите закони това не е възможно. Според космическите закони починалите трябва да се приберат в отвъдното, а живите трябва да останат, за да довършат останалата част от човешкия си живот. И всичко онова, което се прави като преплитане, да речем, както душата на нейния починал съпруг бе останала и, говорим, години наред бе живяла в дома й, се бе получила, нали, една симбиоза и едно, да го кажа така, сега може би е грубо да го кажа така, чувство на собственост. Тоест, душата на починалия съпруг се бе усещала до толкова свързана, нали, с живата си съпруга, че бе готова да я нарани, в смисъл, нали, да я, как да кажа, да причини смъртта й, за да може да я отведе със себе си или те да бъдат заедно. В никакъв случай не допускайте подобни неща да се случват. Когато някой е починал, трябва да му се прочете веднага, в която и да е църква, една 40-на литургия за успокоение на душата. Ако той обитава дома, където е живял, да се направи този ритуал, за който разказах в един от предните отговори, за да може да се помогне душата да намери пътя си към отвъдното. Живи и умрели, както казват бабите, не трябва да стоят на едно място. Животът е за живите. Живите остават тук на земята. Душите на починалите се прибират в отвъдното. Това е според космическите закони. И всякакви други форми на съжителство между живи и починали са противопоказни според космическите закони. Така, дали след смъртта на човек неговата мисловна дейност продължава и той се чувства все още жив и в тялото си? Сега, значи, ние не говорим за мисловна дейност. След физическата смърт на нашето тяло, нашата душа поема ръководството. Значи ние говорихме, когато обяснявахме за душата, за семенен атом и за семенна молекула. Семенната молекула, това са всичките прераждания на душата до момента. Семенният атом, това е настоящето земно прераждане. Когато тялото е умряло и душата излезе от него, душата взима решенията, така да го кажа. Душата вижда, душата чува, душата помни. И имаме много случаи на клинична смърт, при които хората, когато душата отново се е прибрала в тялото, разказват какво се е случило.
Но не мозъкът регистрира всичките тези неща, а душата ги регистрира. Аз по-нататък ще ви разкажа. Имах един такъв случай за човек, когато го оперираха и всъщност той беше ходил до отвъдното и се върна и разказа някои неща. Но това ще го разкажа по-подробно в едно от следващите видеа. Така, дали душата може да влезе едновременно в две тела и да се прероди по едно и също време? Дали двете души имат еднакъв план? Дали телата са еднакви на външен вид? И остава ли част от душата в отвъдното? Това е един много интересен въпрос. Аз мога да споделя онова, до което аз самата съм се докоснала. Много психотерапевти и онези, които правят регресии, разказват за тези неща. Аз нямам подобен опит и мога да споделя само онова, на което аз съм станала свидетел. Да, част от душата ни остава там в отвъдното. И тази част, тя е много малка част, да речем, ако душата е 100%, да речем 10% от нея остава там горе в отвъдното и тези 90%, които са в нашето човешко тяло, след смъртта ни, след този земен живот, се прибират в отвъдното, за да се съединят с тази малка останала част и душата да бъде цялостна. Това обаче, което аз съм наблюдавала, например, е, че в две тела не съм видяла до сега да бъде разделена една душа. Не съм срещала до този момент във връзка с проучванията, които съм направила. Но съм срещала, например, когато душата разказва за свои предишни животи, как тя разказва за своите предишни животи. Например, по едно и също време, защото категорията време ние я разглеждаме като вертикална. Например, миналото е отдолу, настоящето е в средата, бъдещето е горе. А всъщност, според космическите закони, тя е хоризонтална. Тоест, времето е линейно и минало, настояще и бъдеще са тук на едната ос. И те се случват едновременно. И всъщност, ако те се случват едновременно, тогава предишните животи, сегашния живот и бъдещите ни животи стоят на една линия. И душата може да бъде едновременно в 3 тела, според това определение за линейното време. Така, следващият въпрос. Трябва ли в определен ден да раздаваме за Бог да прости на нашите близки и кой ден трябва да бъде това? В християнството ние сме възприели, че съботата е ден, тогава са и задушниците, в който ние да раздаваме за нашите близки. Но, реално погледнато, ние можем да раздаваме всеки ден за Бог да прости, в деня, в който, да речем, ние си преценим. Сещаме се за някой наш починал близък, който е обичал определена храна или определени неща за пиене, и можем да почерпим някого и да кажем, това е за Бог да прости. Няма определен ден, в който душата ни отвътре иска да направи нещо добро за нашите починали близки. Можем да го направим в който ден си решим. Въпреки че традиционно задушниците са винаги в събота и тогава се готвят определени неща. Така. Небесните години равни ли са на земните години? Не. Небесните години са в пъти повече от земните години. Ние казахме, че нашия земен живот е един миг. И всъщност в този миг ние си мислим, че да речем за 70, 80, 90, някои достигат и 100 години, ние сме направили много неща и сме липсвали в отвъдното твърде много време. Когато обаче се върнем в отвъдното, ние разбираме, че ни е нямало много кратко време, все едно няколко часа.
По този начин мога да характеризирам, да речем, колко трае нашия човешки живот. Да речем 100 години са като най-много като един следобед на един нормален ден, образно казано. Говоря всичкото това хипотетично. Небесните години ние не можем да ги измерим с нашите земни сетива, за съжаление. Така. Защо душите след поредно прераждане се връщат на по-ниско ниво, отколкото са били преди това? Много пъти говорихме по този въпрос, много кратичко, само ще отговоря. Душата, ако не е изпълнила земния си план, ако не е минала през перипетиите, през сътресенията, през изпитанията, тя се връща и заема по-ниско ниво, отколкото това, на което е била. Или, ако не е изпълнила до край плана си, тя се връща на същото ниво, на което е била. Тази е причината. Ние идваме с план, трябва да го изпълним и като не го изпълним, санкцията е тази. Ние не вървим напред, не минаваме към следващото ниво. Или ни връщат надолу, за да можем да си научим уроците. Защото основната цел на нас като души е ние да се развиваме и да се усъвършенстваме. А се развиваме и усъвършенстваме, като идваме тук на Земята. Земята е опитно поле, Земята е нашето училище, ние идваме тук и си учим уроците. Така, дали пластичните операции, които хората си правят, се считат за грях? Категорично не. Нашата душа идва и заема човешко тяло. Понякога човешкото тяло не е съвършено. Ние самите не сме доволни от това как изглеждаме. Искаме да бъдем по-слаби, по-красиви, по-добре изглеждащи и опитваме да правим някакви неща. Тоест, тялото, което душата е заела, може да бъде усъвършенствано. И всъщност за подобно усъвършенстване на телата, аз мисля, че говорих в няколко от видеята, включително и в видеото за ерата на Водолея, това, което дойде като информация от записите Акаша, телата ни ще се усъвършенстват тепърва. Тепърва те ще стават все по-добре изглеждащи, ще бъдат подпомагани, да речем, ако излезе някой орган от строя, извън употреба, той да бъде сменен, но това е друга тема. Пластичните операции са само част, за да може душата ни да се усеща по-добре в това тяло. Така, дали съществуват души заклещени в пространството и времето? Защо те не могат да се приберат в отвъдното, а бродят по земята и пакостят? Да, има такива души. Има такива души в различни държави, които от векове бродят и пакостят, правят лоши неща на хората. Включително убиват, плашат и така нататък. Никой, в смисъл на съответната религия, която в съответната държава е водеща, не им е помогнал те да се приберат в отвъдното. Доколкото ми е известно, при индианците има шамани, които се грижат за подобни души, те ги издирват, те могат да се гмурнат, образно казано, в пространството, да я намерят тази душа, да я оковат, така да се каже, и да й помогнат тя да се прибере в отвъдното, за да поеме съответно санкцията, която е определена за лошите неща, които е направила. Защото подобни души, които са напакостили на много хора в различни животи, защото тези души те остават много години на земята и не се прибират в отвъдното, и санкцията за тях е много тежка. Но вече санкцията я дава Бог или онези, които са под него. Има същества, които се грижат подобни души да си получат заслуженото възмездие. Сега, те са заклещени във времето и в пространството по една единствена причина. Защото има на места, имаме дупки във времето и в пространството. Вие знаете, че се говори много за Бермудския триъгълник.
как се изгубват хората, къде отиват, как се изгубват плавателните съдове, как изчезват самолети. Това са тези така наречени дупки във времето и в пространството. И до този момент много малко хора, които са изчезнали в тези дупки, са открити. Понякога на местата, нали, където се минава, нали, съществуват такива дупки. Тук говорим за енергийни дупки, нали, не мога да го обясня, нали, по друг начин, в които просто душите или хората в конкретния си земен живот са били заклещени и на тях трудно може да им се помогне. Тогава вече се търси помощ, нали, по друг начин говорим, нали, от отвъдното свише, някой слиза и помага душите да бъдат прибрани. Така, защо срещаме понякога неприбрали се души, които са загинали при необичайни обстоятелства, но все още не са разбрали, че са мъртви и бродят по местата на тяхната смърт? Един много интересен въпрос. Още от предишните времена, когато са се водили войни, когато са загивали много хора, бродят още души, които не са прибрани. И независимо, че се пращат съгледвачи, нали, тези души са толкова много и те са останали там по места. Какво може да се направи за тези души? Най-добре е свещеници, не говорим за един свещеник, много свещеници трябва да отидат там на място, да прочетат някакви молитви, които са характерни за времето, когато са починали тези души, които са характерни, които да речем са на езика, на който те да могат, нали, да разберат, нали, какво им се говори и по този начин да бъдат оттласнати от земята и да бъдат прибрани. Хора споделят, че на много места, където е имало военни действия, продължават да се чуват писъци, да се чуват гърмежи, да се чуват ридания, стенания и така нататък. Това със сигурност е възможно, защото много от тези души продължават да агонизират там. Те не са се прибрали в отвъдното. И на тях трябва да им бъде помогнато. Но ние като обикновени хора не можем да им помогнем. Трябва да дойдат хора, които са специалисти, т.е. свещениците в своята си област биха могли да подпомогнат тези души, нали, по техния си начин. И да речем хора, които се занимават с лов на души, образно казано, такива каквито са, нали, шаманите, защото те могат да виждат, да чуват и веднага да разберат, нали, коя душа къде е и могат да я уловят и да й помогнат да се върне в отвъдното. Но когато много души са починали, се прави един такъв общ ритуал, за да могат всичките да тръгнат в посока към отвъдното. Така. Защо е важно да простим на хората, които са ни наранили? И трябва ли да простим първо на себе си? Категорично да. Ние сме дошли, пак казвам, за да правим грешки и за да си прощаваме. Ние искаме да постъпим правилно. Ние искаме да бъдем съвършени, но не винаги в този живот ни се отдава. Така че трябва да си простим. Трябва да не се усещаме непрекъснато виновни, защото не можем да живеем целия живот с тази вина, която ни убива, която ни съсипва, която разгражда душата и тялото ни. Трябва да си кажем: да, не успях, постъпих, нали, по този начин, съжалявам, но аз съм несъвършен. Аз съм човешко същество и аз съм несъвършен. И да простим на другите. Събираме в себе си огромна омраза, събираме гняв, събираме нелюбов. И тази огромна омраза и нелюбов започват да разграждат душата и тялото ни. Трябва да кажем: прощавам на онези, които са ни наранили, за да може тази огромна омраза, която сме събрали, и цялата тази отрицателна енергия, концентрирана в тялото ни, да излезе. Само по този начин ние можем да си помогнем и можем да вървим напред, а не като сме нарамили, образно казано, на гърба си цялата тази омраза към различните хора, които са ни напакостили в живота, и продължаваме като раница да си я носим в настоящия си земен живот. Така, следващият въпрос.
Защо сънуваме сънища, които са предупреждение за нечия смърт? И по-късно човекът действително умира. Няколко зрители писаха във връзка с случаи, с подобни случаи и ме помолиха да отговоря на техните въпроси. Едната зрителка разказа, че е сънувала как починалия й баща отвежда дъщеря й и всъщност след това детенцето й действително е починало. С какво е свързано с това? Това е свързано с едно предупреждение, което нашите починали близки искат да ни дадат. Че нещо тежко предстои в нашия живот. Понякога това предупреждение те ни го дават по-рано. Говорим години по-рано. Може да го дадат още при раждането на детето. Може да го дадат когато е още малко, нали? А трагедията да се случи, когато детенцето порасне, но във всички случаи това е знак, който не бива да подминаваме с лека ръка. Друга зрителка сподели, че е сънувала сън, в който се е явила починалата й майка и е показала нейната горяща къща. И е изписала числото 3. И всъщност това е трябвало да означава вероятно месец март. Това се е случило все едно на края на предишната година. И месец март следващата година къщата й действително се е запалила и е изгоряла и те по чудо са се спасили. Тоест, сънищата, които се появяват и са свързани с нашите починали близки, те искат да ни дадат някакви знаци, действително трябва да ги възприемаме като сигнал, защото нашите починали близки бдят над нас и искат действително ние да се усещаме добре в този живот и ако има някакви препятствия, да можем да ги преодолеем. Така. Защо след смъртта на дете, което е било години наред тежко болно, партньорите от семейството се разделят? Един много интересен въпрос. Имам много наблюдения в продължение на 20 години. Това се случи при повече от 10 семейства, които бяха с деца с проблеми. Всъщност, планът на техния живот е бил те да се грижат заедно за това дете. В момента, в който детето си тръгне, независимо на каква възраст е то, но душата му тръгне към отвъдното, партньорите са изпълнили плана, за който са дошли и те се разделят. Само в няколко от случаите станах свидетел на нещо по-различно. Семейство, което не живееше добре, в смисъл взаимоотношенията между партньорите бяха счупени, образно казано, но те останаха в името на детето заедно, се раздели след смъртта на детето. Но самото дете бе споделило с майка си, че то е готово да се разболее само и само, те да останат заедно и то да има двама родители. Тоест, детето бе поело една такава тежка задача да ги обедини, тях двамата като семейство, но накрая те се разделиха. Така че подобни планирани неща, които са отгоре от отвъдното, ние трябва да ги приемаме, как да кажа, по-осъзнато. Нищо в този живот не зависи от нас, ако то е дадено в нашия план. Просто ние трябва да следваме плана си, да го приемаме и да не му се противопоставяме. И да не търсим вината в себе си. Тоест, изпълнили сме дълга си, изпълнили сме плана, който ни е заложен и можем да вървим по-нататъка, нали, към следващия план. Така, един много интересен въпрос за животните домашни любимци и тяхната смърт.
4 или 5 човека зададоха този въпрос, нали, къде отиват душите на нашите домашни любимци. Аз искам накратичко да отговоря. При хората ние имаме душа и тази душа се прибира в отвъдното. Животните и растенията обаче имат колективен разум. Какво означава това? Това означава, че животните, ние говорим, че те имат инстинкт, че те имат, нали, общ инстинкт, общ интелект, че те имат нещо все едно, което отвън, нали, ги ръководи. Това е техният, нали, растителния колективен разум при растенията и животинският колективен разум. Аз съм имала случаи, при които обаче домашните любимци, когато са преминали в отвъдното, нали, те се намират на друго място, те не са заедно с хората непрекъснато, не че хората не отиват и не виждат, нали, своите преминали в отвъдното домашни любимци. Те имат винаги контакт с тях, но от време на време съм имала случаи, че се появяват тези преминали в отвъдното домашни любимци. И те се появяват по начина, по който са изглеждали. Те имат цвета, те, да речем, ако са кучета, махат с лапичка, нали, или си търкат главата в краката, нали, на този, който е дошъл. Показват неща, които аз бях много изненадана, когато това се случи първите няколко пъти, защото не знаех, че човекът е имал домашен любимец, който е починал. Нали, случи се няколко пъти с една котка, нали, която беше дошла пак така починала. Така че нашите домашни любимци, душите им остават известно време с нас, след това, нали, преминават, нали, в отвъдното, но когато ние се приберем в отвъдното, те са винаги с нас. Така че аз знам, че има много хора, които имат домашни любимци, които са починали. Не се притеснявайте за душите на вашите домашни любимци. Понякога, като търсим информация, ние не знаем откъде идва за тях информацията. Понякога идва от записите Акаша, а понякога идва, нали, от колективния разум, да речем, който казва за определено, нали, животно, независимо, нали, какво е то, дали то е добре или то не е добре. Но вие винаги можете нещо на друго животно да подавате, все едно да се намери за вашите домашни любимци. Така както е при хората. Така, и последния въпрос за днес, защото видеото стана много дълго, е много обширен. И аз ще отговоря много кратичко, защото смятам да направя отделно видео по него. Това е въпроса за алкохолици, наркомани и хора с зависимости. Защо тези хора си пропиляват живота? Защо постъпват по този начин? Защото нещо в матрицата на тяхната душа се случва, то се счупва и те не могат да продължат плана, който им е даден за настоящия им земен живот. Същото се получава при душите на убийците или на самоубийците. Нещо в матрицата на тяхната душа се счупва и те трябва да бъдат поправени. И не случайно, поправени образно казано, и не случайно, когато те се приберат в отвъдното, има отделни места, които са под нулевото ниво, нулево 1 и нулево 2, в които стоят дълго време душите на алкохолици, душите на наркомани, душите на самоубийци. Нали, при убийците те минават, нали, през една друга процедура, но в едно от следващите видеа обещавам да ви разкажа за алкохолиците, наркоманите и хората с зависимости. Аз ви благодаря, че днес бяхте с мен и слушахте това толкова дълго видео. Благодаря на всички, които са ми изпратили въпроси. Ако имате още въпроси, можете да ги изпращате или можете да ги публикувате отдолу под видеята и аз ще отделям време, както за конкретен отговор на всеки от вас, така и ще включа по-интересните, нали, от тях в отделно видео. Благодаря за 100-тен път.
че днес бяхте с мен. Желая ви здраве, късмет и хармония и до следващото видео. Довиждане!